Коста хора. Чакай, може ли? Да. Коста хора и това не е нов канал. Не. Окей? Да. На Да. кой канал тогава ще го сняма? Това е моя. Добре. Ама тя ми дараш имейла. Ако искаш от моя ако искаш да викиш... От твоя. Айде, Трио. И здравейте хора, днеска сме на Триота и сме новия акаунт. И си е бем казал. И да теб. Да. И сега, днеска, защото сме пълни идиоти, ще видим какви трика. Днеска ще пробваме 5 супер трика, дето не може. Айде, нека да продължим към първото ни състезание. Доста пребикат. Да, хора, днеска тези зоната ще месец се пускат. А моите приятели, се пускат по той чудо. Дето не се пребият, защото като знам един някаква пиенце, ще взем се пребие. Значи, ай трябва да се пускам, тук да правим само трика. Не. Давай. Аз съм Ето, давай. Давай. Да. Добре, то се преби, като знаех, че е каква пиянца. Ето го втория, който се преби, ако дано не се преби. Айде. То се целя. Окей. Аз къв се пуска. Аз спускам тротинетката. Аз я пускам. Не, я да ти я взема. Брат, ще вземе се пребиеш. Спускам се с тротинетката. Не да. Хора, спускам се с това нещо. Фък, ман. А ще вземе се пребиеш, матка. Дай ла! Добре, аз му вземам днеската. Кой е? Знаеш колко ма бе? Стоп за тюа. Сега, какво ще ни бъде следващото? И значи хора, проблема е тук да съм бил една година. Събери. Потом Сега се... за пром се дръпна чая. Това е най-големия дръп. Само този дръп там не го гледате. Той е пулен. Аз мога да се пусна да се джасна. Абонирайте за канала и ми пожелайте късмет. Добре. Но вие като се абонирате, ми пожелавате вече. Да. Не, забравяйте просто. Ама леко разбрах скоро, да я си казах. И тя беше